запазим фокуса си и дългосрочната си визия тогава, когато работата стане рутина? Или иначе казано, как да се справим с отекчението от ежедневната работа? Много брокери ще потвърдят, че има един момент, в който когато работа стане рутина, правиш едно и също нещо, при някои с по-добри резултати, при други с по-лоши резултати, но да поговорим с тия, които са с по-добрите резултати. Работата им общо взето намалява, техните резултати малко по малко намаляват, поради това, че те не виждат нищо ново в професията, не виждат нищо ново като усещане, не виждат нищо ново като действия и общо взето губят онзи ентусиазъм поради проста причина, че те вече познават бизнеса толкова добре и някакси всичко е станало еднакво. И тогава идва отекчението. Разликата между тези хора и тези, които са най-добрите, да кажем 10% от гилдията, е в способността им на това да успяват да намерят нови предизвикателства в това да извършват ежедневната си работа. Или по-скоро казано, че те намират начин да се предизвикват постоянно и постоянно, един вид да рефрешват, да променят начина на играене. Защото бизнесът с недвижими имоти е един и същ за всички ни. Правиш огледи, правиш срещи, правиш разговори, правиш сделки. Но замислете се, че всеки един от нас го прави по различен начин. Обикновено дори хора от една и съща фирма, те също го правят по различен начин. Да, те имат гръбнак, имат скриптове, имат стандартна работа, но въпреки всичко всеки от тях го прави по различен начин. И общо взето всеки достига до различно ниво поради това, че някои имат способността осъзнато или не до толкова осъзнато да променят факторите, които да следят през начина си на работа. Какво искам да кажа? Че ако приемем, че работа е една и съща навсякъде, резултата в крайна сметка е да направиш сделка. По-голямата част от брокерите какво правят? Те отчитат само крайния резултат. И обикновено това по никакъв начин не ги кара те да успяват да подобрят начина си на работа, докато тези най-добри 10% от гилдията са тези, които успяват да анализират, да наблегнат и да променят съществените елементи от това да направиш една сделка. Какво предвид? Дават по-голямо значение на това да правят по-съществени разговори, да правят по-качествени срещи, огледи. Евентуално, когато взимат имоти, наблягат на това да правят повече опити да вземат ексклузив. Искам да кажа, че изместват фокуса не върху крайният резултат, който е сделката, а по-скоро върху отделни елементи от това да направиш самата сделка. Защото, както знаем, сделката е резултат. И ако приемем, че 9 от 10 брокера ще гледат крайния резултат, а именно да правят повече сделки, насочват своя фокус върху сделките, ще има един на тия 10, който ще се замисли кои са елементите, които мога да подобря или да променя, или върху които да сложа фокуса си, защото променяйки фокуса си върху даден елемент, вероятността да подобрите този елемент е много по-добра. И съответно, когато подобрите този елемент, вие да имате по-високи резултати накрая. Или именно да имате повече сделки. И точно така, тези брокери обикновено имат тази способност да се предизвикват постоянно, поради което техният ентусиазъм, тяхното желание за развитие или тяхното ниво никога не намалява. Защо? Защото те постоянно променят играта, която ежедневно играят, за разлика от останалите. И ако при всеки останал брокер всичко е пореден ден трябва по правилата на фирмата да звънят днеска 2 часа, да направят 3 огледа, да направят така нататък, то тези хора, тези 10% винаги отдават фокус на различните неща. Казва да, миналите 3 месеца съм отдал по-голямо значение на това да взема повече имоти. Какво би станало, ако сега се сложа като фокус да правя разговори по-дълги от 10 минути? Или какво би станало, ако отдам по-голямо значение на това да стана по-добър в
взимането на ексклузиви. Какво би станало, ако отдам по-голямо значение на това да правя по-качествени срещи с хората? Какво ново мога да измисля като услуга? Какво мога да подобря в работата си като професионалист, което накрая да ми помогне да направя по-добри резултати? Ето това мислене обикновено провокира у човек да се предизвиква. Защото, пак казвам, резултатите ви са право пропорционално на това какво отношение ще вкарате в самия бизнес. Ако вие приемете бизнеса за една игра, която се случва по един и същи начин от години и ще остане по един и същи начин, то и вашите резултати ще останат такива, каквито са били преди 3 години. А за да имате надграждане, за да имате развитие, за да имате майсторство, това е изкуството да станеш майстор в нещо, да станеш най-добър в едно нещо, е тогава, когато заучиш това нещо много добре и започнеш да го подобряваш. А ти ще го подобряваш тогава, когато започнеш да предизвикваш съзнанието си, измествайки фокуса от общоприетата точка, както в нашия случай кажем сделката, ти ще почнеш да мислиш малко извън стандарта, леко в страни, кажеш какво друго мога да променя, какво друго мога да направя, за да не ми омръзне тая игра и съответно да породи тая апатия, която наблюдаваме в много голям процент от брокерите и която съответно до голяма степен влияе до това те във времето да не стават по-добри, а просто с по-малко усилия да правят и по-слаби резултати. Защо? Защото те нямат стимул, те нямат тръпка, няма една тръпка, която е била в началото да им е интересно, да е готино, да е нещо ново. Защо? Защото бизнесът не им предлага нещо ново от само себе си. Те самите трябва да намерят начина, по който да си направят интересен бизнеса. И това става само и единствено, ако тези брокери започнат да предизвикват съзнанието си върху различни елементи в нашата професия, това какво могат да променят или на какво да отдадат различно значение, за да започнат да се случват различни резултати. Това е изкуството. Окей? Ако това видео е било полезно, знаете как се свършите с мене. Лайквайте, шервайте, пишете, питайте. Никога не съм от такава информация, знайте. И съм винаги на среща, ако мога да помогна. Peace.